Здравейте, приятели на моя YouTube канал. Здравейте и всички вие, които гледате този видеозапис. Приятели, длъжен съм да споделя с вас и да ви разкажа какво е моето мнение и каква е моята хипотеза за тройното убийство на Петро Хан. Защо смятам, че това е много важно да споделя с вас? Защото версиите, които чуваме за тройното убийство, са какви ли не, според мен, неправилни. И защо е важно разследването, а и ние да мислиме в различни посоки. Още от дете аз се интересувам от история. Разбира се, старата българска история, по-новата българска история, което за мен е едно хоби, което е много интересно. И в този ред на мисли искам да ви разкажа една история. Аз просто преди няколко години посетих това място на Петро Хан, тъй като имам там мой приятел, който има хотел точно на отбивката за тази територия, която е била окупирана от, както се казва, 10 човека, които се я пазили с зъби и ногти, мога да го кажа, и ми беше много интересно. Когато посетих там това място, аз не съм бил вътре, но бях до хотела на този мой приятел, го попитах дали има нещо интересно в района, което си заслужава да бъде посетено и да бъде разгледано. И тогава той ми каза, моят приятел, че оттам минава римски път. Обаче до този римски път не може да се стигне, защото въоръжени хора пазили пътя, на пътя сложили камери, никой да не минава. И аз се учудих, разбира се, на това нещо, защото кой пази в гората римски път и такъв голям периметр. Разбира се, всички знаеме от медиите и от различни публикации, че в България има много голяма група от хора, които се занимават с търсене на съкровища. Значи по различни данни, пак от медиите, над 100 000 човека в България имат металотърсачи, а над 10 000 от тези 100 000 човека постоянно се занимават и се препитават с така нареченото иманярство. Историята на България е много богата, приятели, и всички сме чели и сме виждали в медиите какви несметни богатства има заровени по нашите земи. Както в могилите, тракийските могили, така и в пещери. Всички сме чували за съкровищата на Вълчан войвода и на други хайдути, които са заравили несметни богатства в земята. За да се издържат над 10 000 човека само от търсаческа дейност, представете си тези хора какво намират и какво продават. Това става въпрос за огромни пари. Разбира се, чували сме, че големи групировки, икономически, мафиотски също, държат определени периметри в България, където те налагат дори и рекет на иманярите, като определени хора изкупуват намерените от тях исторически находки. И разбира се, аз още тогава, когато разбрах, че се пази такъв периметр,
се усъмних в това нещо и си помислих, че тези хора са намерили нещо много ценно и много скъпо и затова са направили всичко възможно да окупират тази територия и да я пазят, защото там, според мене, има скрити големи съкровища. Просто, приятели, хиляди години земята е била банката. Всичко, което са имали хората, като скъпоценности, всичко се е заравило в земята. Знаеме за военни набези на различни племена, знаеме за нашите хайдути, тези неща са ясни. Когато обаче стана това тройно убийство, моите съболезнования на техните близки, излязаха и други факти, които ме навеждат на същата мисъл, а именно, че хората са били интелигентни. По принцип, търсачите на съкровища са интелигентни хора, които се интересуват от история, които се интересуват от различни теми, свързани с хайдутството, с Римската империя, която е била по нашите земи. И тези хора, за да пазят такъв периметър и да са интелигентни, ме навежда на мисълта още един път, че това са хора, които са се занимавали именно с търсачество. Разбира се, на тази мисъл ме навежда и това, че една част от тях са били пещерняци. Знаеме, че съкровищата са скривани от римляните и на времето в пещери, където са се намирали различни хазни на различни императори, на различни войводи. Излезе информация също така, че там е бил най-големия пещерен масив. Сега, ще погледнем и от една друга гледна точка, защо според мен това е най-правилната версия, по която трябва да се тръгне. Това е финансирането, приятели. Значи да поддържаш такава голяма територия, в която няма никаква стопанска дейност и да харчиш такива големи пари, това означава, че ти от някъде ги изкарваш тези пари. Не можеш да го направиш абсолютно без пари. Това са над 10 човека, които са били там по информация на полицията. Разполагали са с скъпо въоръжение, скъпо заведена вила, доколкото разбрахме там къща. Това нещо става с пари. За 5 години 10 човека само за тяхната издръжка са похарчени милиони лева. Тези пари са дошли от някъде. И разбира се, трябва да си дадем и сметка за това, че може би разследващите органи не искат да ни кажат цялата истина, да не хукнат сега 10 000 човека с металотърсачи и да преравят планините. Но според мен това е най-правилната версия. Говори се за деца, 15 годишни, които са посещавали това място. Искам да ви кажа, че така от разкази на търсачи на съкровища съм чувал, че част от пещерите, в които са заровени големи богатства, техните входове са били запечатани на времето, още тогава, за да не може никой да влезе вътре в пещерата. Обаче са оставили отдушници, които са отворени, които са много тесни. И заради това в някои от пещерите, в които е имало съкровища, които са намерени, са слизали и деца додолу,
защото са с по-малък размер децата, за да могат да се промушат през тези отдушници. Това са, приятели, факти. Това не е нещо, което си го измислям аз, това са фактите. Единствено, по телевизия On Air, генерал Румен Ралчев така намекна за това, което говоря аз, докато нито един друг от анализаторите не намеква за това, което говоря. Но, за да се разкрие едно престъпление, приятели, трябва да се знае какъв е бил мотива. Защо аджиба се е случило това престъпление? Защо сме загубили 3 човешки живота? Защо е станало това убийство? Просто ние трябва да намерим първопричината, за да разбереме на практика какво се е случило. Изключително е важно тази информация да не потъне просто в небитието и от това, което е евентуално имало там, да се възползва някоя друга групировка, която да иска да прикрие истинските причини за престъплението и това какво е намерено там. Защото едно такова намерено богатство на територията на България, ако е така както мисля аз, може да бъде много важно за икономическото развитие на България. Говори се за пещери, в които имат десетки, стотици тонове злато. Прочетете, поинформирайте се за това, което казвам. Надявам се, че видеото ще го гледа и някой друг търсач на съкровища, така наречените иманяри. Мисля, че ще бъде много интересно да напише своя коментар под моето видео и, разбира се, да поспориме с него какво е могло да бъде и какво не. Приятели, изключително е важно да се разбере какво е станало там. Това ще даде изключително много отговори на много въпроси, които ние си задаваме непрекъснато. Кой управлява България? Какво се случва в задкулисието? Какво ни чака за нашето бъдеще? Много хора казват, че когато някой намери злато и такова имане, той не се показва веднага, че го има това имане. Той може да е много скромен човек, по нищо да не му личи, че си е променил стандарта, че... Но парите, приятели, не могат да се скрият. Няма как. Човек, който има пари, или организация, която има пари, тя не може да ги скрие. Така или иначе те си личат. Личат си по това, че 5 години 10 души охраняват една територия. Личи си по това, че са имали скъпо въоръжение, скъпи превозни средства. Това няма как да не си проличи. Така че бих така бил радостен, ако се тръгне в тая версия и се разнищи до край. Това е мое предположение. Още един път съболезнования на родителите на убитите там млади хора и се надявам това престъпление да бъде разкрито. Разбира се, приятели, ще ми бъде приятно, ако видеото ви е харесало, да сложите вашия палец над видеото, да се абонирате за канала и да натиснете камбанката. Разбира се, колкото повече го споделяте и доколкото повече хора стигне, ще има повече мнения по въпроса и ще може да обсъдиме, според мен, реалната причина, поради която е станало това престъпление. От мен, приятели, довиждане. Гледайте и другите мои видеа. Надявам се, че ще ви бъдат интересни. Чао!